Ние, македонците от Пиринска Македония, сме равноправни граждани на България и имаме конституционно право на самоопределение за националната ни принадлежност. Ами, аз смятам, че въпросът дали има в България македонско малцинство, единствен компетентен е да отговори на този въпрос само македонското малцинство. Аз отстоявам тезата, че трябва всеки, който се интересува от този въпрос, да се обръща към това население. Дори имах на времето една идея да се проведе един референдум със самото население от тази област, за да може то под международен контрол да заяви, да определи своето съзнание, за да престанем да повтаряме непрекъснато въпроса е ли то българско население или не е българско. Тъй като много пъти в историята с този въпрос той е ставал жертва на различни интерпретации на този въпрос, които са го поставили в беда. Не бих желал и занапред това да ми се случва. Колко македонци се има в България? Абе, в България ние окръго е 350 хиляди. 280 се таксуваме, че сме македонци. Нали? Но не е дадено свободно така изява на македонците, как да се каже. Около 70 хиляди са турци, цигани, евреи, нали, такива окръга. Некои има и българи, които живеят в нашия окръг, нали? Но около 270-280 сме чисти македонци. Нали? Но хората не смеят свободно да го изяват това. А сега? Сега пак се страхуват. Ако се проведе един референдум, то ще се докаже има ли македонци, няма ли. Осъждан съм 2 пъти по македонския въпрос по 4 години. Затова, защото се чувствах македонец, защото исках да имаме Македония. Обаче това не е изнася на политиката на България по македонския въпрос и всичко, което е будно, живо по македонския въпрос, заминава по затвора. Затова нашия народ е толкова наплашен. Нашия народ се страхува въобще да каже, че се чувствува Македония. Сакам да кажам некои мои мисли като млад човек с самочувствие на македонец, што обича своята земја, своята мајка Македонија. Мислам дека никој не треба да забрави думите на Гоце. Не е ли достатъчно да се чувствуваме човеци? Не е ли най-висшето нещо да сме човеци на този свет? Това са едни думи на великанот на македонския народ, на нашиот народ, како што сме ние македонци, кои са значени за всеки човек во светот. Бил тој македонец, бил тој българин, бил тој србин, албанец, харватин, грк или од секоја друга националност. Најважното нещо на тој свет, најважното е да се чувствуваш човек, да си човек. Българин съм, но смятам, че трябва да се даде права на македонците в България. Смятам, че българи са подписани за това. Не желаем никакво отцепване от пределите на България. Не сме съгласни с твърденията, че македонската нация се създава на противобългарска, в кавички, основа. Българи и македонци са родни братя в истинския смисъл на тази дума. Исторически така са се стекли обстоятелствата, че българи и македонци са се борили съвместно срещу общия враг и определен исторически период имат обща история. Но македонците имат свое национално освободително движение след 1893 година, което умишлено се омаловажава, изопачава или се укриват ценни исторически документи от погледа на обикновения човек. Считаме, че като граждани на България, че правилното становище по македонския въпрос, в скоби, а той съществува, независимо желаят или не отделни лидери, ще допринесе до голяма степен премахване бариерите на добросъседски отношения между България, Гърция и югославските народи. Трябва да направят българи, бе. Ама я тук що пише? На практика се разпадна. Това е подарък от българите, гледай.
И още, и аз съм македонец у петите. Не у главата, у петите. Всичките, що са за мен тук, питай ги, че са македонци. Ама не македонци таквия. Това човек, що ти знае? 40 години живее на тази такова. Какво бъгне? Колко са умирали? А тук пише. Тия да не са умрели за мене. За Македония са умрели. Тия приказки. Аз имам. Чекай ги ти кажа. Ело бе, друже. Ей, я чети тук за България. Македония е златна. За България. Кой ти кажува това? България. Може да ми Турция. Същото е, Същото е, аз съм го чел по-напред. Ние не ще караме тук. Но, да пази Господ да докара работа до там, тогава ке ви Оставите мен, аз съм умрел жив. Нямам ни жена, ни деца, ни дяло, нищо няма. Вие да му правите сметка на младите. И аз съм бил млад. Да не ме стои чудно. Да не ми на мен много арно, от арно съм дошъл тук. За какво съм дошъл? Таквия съм ги слушал много. Знаеш ли колко съм слушал такви? Аз съм на 70 години. Слушах, тази пуста глава, няма да ги слушаме. Щом не можа да му оттепат, сега вече ми гайде. Ето как се чувствам? По паспорт съм българин. Живея в България, но имам македонско самосъзнание и се чувствам македонец. Дали би смея да се чувстваш македонец? Дали ако ти биде дозволено слободно да го изкажеш твоето чувство како македонец, това явно би го кажа. Да, би го казал. И ще го заявя. Знае си политиката каква беше в нашата страна до сега, нали, в България. Сега вече навлизаме в един по-такъв етап на разведряване, на отваряне на самата Народна република България и мислим, нали, по-нататък да има достъп и на литература от Социалистическа република Македония. За едно съвременно общество това е срамно, нали, да няма достъп на литература от Македония и на всички изследвания, които до сега бяха принадлежност на само хора от специални такива служби можеха да се запознаят с творения на разни творци от Социалистическа република Македония. Това наследство е богато и трябва да се запознаем и ние с наследството и изследванията на творци от Македония. Баща ми е от Прилеп. Тома Костадинов Наумов. На 10 години е бил през Освободителната война и дохажда в Кюстендил от Прилеп. На паспорта му пишеше по народност македонец, поданство българско. След 9 му написаха българин, българско. Нищо за това. Аз само искам да кажа, че България получи най-добрите си синове и дъщери от Македония. Защото македонецът е честен, делови, активен, не лъже, не краде. Нашата кръв, нашата плът е чиста и честна на македонците.